Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща. Иван Калпаков пита, доколко са верни слуховете, че Фетел има семейни проблеми и в крайна сметка дали именно те не са причината за представянето му в последните месеци, въпреки таланта и качествата му. Честно казано, мернах подобни писания, твърдения и така нататък, но моето мнение е, че не бива да бъдат взети под внимание като нещо, което реално се случва. Да, аз не знам наистина какво става в семейството на Себастиан, но от цялото му обкръжение по никакъв начин не може да бъде намерен някакъв повод, който реално да имаме в тази посока. На състезанията, които бях през тази година, отново беше баща му. По принцип, Себастиан никога не присъства на пистата заедно с съпругата си, с децата си. До него неотлъчно са наистина най-близките му хора, като пресекретаря му Брита Рьоске. Щеше при всички случаи в малко по, как да кажа, сигурни източници да се прокрадне тук и там някаква информация, ако има нещо подобно, но дори да има нещо подобно, дори то да влияе по някакъв начин на представянето на Себастиан Фетел, си мисля, че в крайна сметка да, някои от грешките, които бяха допуснати, биха могли да се обяснят с такова свръхнапрежение, с някакъв дискомфорт личен, но част от грешките всъщност изобщо нямаше как да бъдат свързани с семейството, с начина на живот на Себастиан. Себастиан много ревниво пази своето лично пространство. Аз няма да забравя как на една пресконференция отговори на един журналист, който го попита: добре, защо вие никога не водите жена си на състезанието? Той каза: вие водите ли своята на работа, като който да си пишете статиите? Нали? Аз тук идвам на работа, концентриран съм върху това, което върша и си тръгвам. Не ме интересува нищо друго. Тъй, че не знам доколко това може да бъде някакво събитие, някакво явление, изобщо фактор, който трябва да отчитаме при представянето на Себастиан през тази година. По-скоро си мисля, че някои колеги или хора в социалните мрежи търсят някакво обяснение за тези грешки, което е странно, може би не съвсем коректно, но винаги има и подобен поглед към нещата. Аз пак завършвам въпроса с това, че не вярвам в една подобна теза. Щеше много по-ясно да проличи от един, от друг фактор. Не мисля, че това е случая. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.